Така сега изглежда една от най-натоварените централни улици в Бургас – Георги Кирков до храм Свети Кирил Методи. От тук минават около 7000 коли на ден, коментират живеещи в района, които не спира да настояват общината да си влезе в ролята и да върне улицата в предишния вид, защото сега тя прилича на селски път, усеян с дубки, пясък и чакъл, и преминаването на автомобилите от тук си е истинско предизвикателство. Перфектен, как да го коментирам. Често ли минавате от тук? Понякога път се налага да минавам, понякога път не. А не сте ли притеснявате за ремонтите, които плащате от джоба си? Притеснявам се, но какво да направим? Държава, не сме виновни ни. Ми, ужасно. Често ли минаваш от тук? Ми, горе-долу да, но няма никакъв напредък. Само по-обитените шофьори успяват да преминат през дубките, които са повече на брой от тези на швейцарско сирене. Причината за лошо състояние на улицата е изграждането на подземния паркинг. Устроителните работи, освен че улицата пропадна, стените на църквата също се напукаха. Той стана негоден и опасен за посещение и служби, и въпреки уверенията на общината, че храма ще бъде ремонтиран и възстановен, той все още е затворен за посещение. Отчаиващ е факта, че докато прословития подземен паркинг бъде завършен, улицата ще остане в това състояние, а бургазлии ще продължат да плащат за ремонти на колите си от собствения джоб.